Зодия Лъв, какво ви предстои през месец август в личен, любовен, професионален и всеки един аспект на вашия живот предстои да разберем от картите Таро. А вие, ако желаете лична Таро консултация с мен, може да го направите на посочения Viber телефонен номер или Facebook страницата ни Handmade Таня Вановска. Какво предстои за представителите на Зодия Лъв през месец август в личен, любовен и професионален план? В личен план, доста от вас през месец август ще имат едни безсънни нощи, една тревожност, едни размисли и страсти по тъмното. Може би доста от вас се чувстват неудовлетворени, дали от връзка, дали от работна среда, дали от разговори с близки роднини, но се чувства една неудовлетвореност. Чувства се така един омагьосан кръг, един капан на мисли, в който се въртите. Анализирате, но действия не предприемате по проста причина, че смятате, че излизайки от зоната ви на комфорт, това ще наруши изцяло вашият начин на живот. През месец август в личен план тук ще имам едни съмнения, едни размисли, един кръстопът, един избор, какво да направите, на къде да тръгнете, дали да си останете така по-настояще или да вземете мерки, да бъдете по-решителни и категорични, да тръгнете напред. Това за някой е свързано с работата, за други с любовни отношения, но се лага тук един контрол. Дали вие самите налагате контрол в дадена ситуация или вие се чувствате контролирани и манипулирани, това зависи при всеки различно, но определено тук аз улавям, че е време да излезете от този омагьосан кръг, в който сте се вкарали и сякаш това нещо ви блокира, това нещо не ви позволява да се случват някакви хубави неща във вашия живот. В любовен план доста от вас искат да сложат край на дадена ситуация или взаимоотношения. За доста от вас се чувствате използвани, чувствате се подведени, чувствате, че има някаква лъжа, чувствате, че има някакви неизказани неща. Това изключително много ви наранява. Това изключително много ви кара да емоционално да изживявате нещата, въпреки че не ги показвате. И е време да тръгнете напред. Време да се отдадете на емоции, които ще бъдат споделени, на вярност, на обич, на една чиста и искрена любов, едни чисти искрени взаимоотношения и семейни ценности. В работен аспект улавям да имате нуждата да изкажете всичко това, което ви мъчи, търсите някакъв отговор, искате да кажете нещо, което доста дълго време държите в себе си. Чувствате се, че повече давате, по-малко получавате. Време е да канализирате това нещо, да филтрирате сумите, които давате, това, което получавате и